Gerçekten. Kuku. Rio. Rio. Hadi bak. Alô, que eu vi esse mute no... Cadê esse menino do cara? Uf, na Tony Gradão. Nossa, que eu vi, cadê esse parque? Na Polônia, então. Vou usar de ser as panas que me palatka, tá? И сега трябва да сгъним всичко бързо, защото ще почне да ни се пишка, да ни се досери. И още не са ни хванали. Зобово на обратно. Община Зобово. Благодарим за гостоприемството. Никой не ни покани да спим някъде си. И ние се само поканим. Това е много ценен клип.